И тук посрещаме изгрева с Тодорка, с Симонка. Мари, скажи здравей. И с това хора, тук сме с Симонка и отиваме да качваме вихрен през Джумджиевия ръб. Като тръгваме, в момента сме се насочили към хижа Вихрен. Оттам фащаме стандартния маршрут. После отклоняваме Джумджиеви ръб, горе Вихрен. Цяло план е за горе-долу 6 часа. Отиване и връщане. Ще видим дали сме подготвени за толкова. Това е този още един клип от Маловица. Ще бъде нашата подготовка за Монблан, който ще качваме другата седмица, за който се надявам също да има влог. Не се надявам, ще направя всичко по себе си. Та да. Всичко по силите си. Всичко по силите си. Общо взето красиво е, както може да видите. Малко е хладничко. Изгревите в Пирин са си неповторими и тръгваме. Така, хайде. Ето на Вихрен сме. Хижа Вихрен, ето го Вихрен. Джумджиеви ръб е ето това по спомен. Е това, което виждаме реално. Ето отвеса. Да. То не е отвес, то е наклона там. Споминавам. Да, и тръгваме нагоре. Айде. Следваме маркировката и си вървим по стандартната пътека, която си е за връх Вихрен. Все още не сме се отклонили. А слънцето лека по лека започва да изгрява. Харчок я защо? Така е все първата по-сериозна гледка. Това е върх Тодорка, там следващата не съм сигурен точно кои върхове са. Ние си продължаваме лека по лека нагоре. И сега тук минаваме през една ръка, която миналия път като беше много по-предошла. Сега може спокойно се мине. Ето ни отбора. Продължаваме нагоре. Към пътеката, където се отклонява. Така. След реката фащаме за хижа Яворов, за Слонкончето и напред. Тук се реално се отклонява пътя и продължаваме нагоре реално. Ето това е. Това е. Там така ще изглежда. Да. Само че ще бъде малко по-стръмно и ще имаме каски. Ама това същото е. Да, за Монблан. Не, може би не точно също, но Сега това най-много. подготовката е много добра тук. Айде. Изгрева. Това е свободата. Май. Който трябва да и е тук някъде, за тези дръвчета е Вихрен, наслаждава се на прекрасния изглед. И благодарим на планината, че ни допуска да тръгнем. Почва да се открият още по-хубави гледки. Ние реално така някъде го заобикаляме. Но да, това все още е пътеката, която е за хижа Яворов отбивката. Не сме правили никакви разклонения, така че следвайки маркировката ще се озовете ето тук. И после ще покажа къде се свива за Джумджиевия ръб. Айде. Маля, гледай как се катера човек.
много хубаво, ще му да те опаже. Ето е там долу. Не се виж няколко. Да, те са сигурно тук че изкочнаха от храста. Я не говорила. Е там някъде долу хижата, Тодорка. Значи от пътеката излизате и това е ръба, който фащаме. Там виждаме котел, пътеката, която слиза. Не съм сигурен точно котел да се казва, но май така си беше предполаган. Ето ни си малко полека ще ме вихрем през Джумдживия ръб и леко полека се отправяме нагоре. Ето тук се открива въжето и ние продължаваме нагоре. Хайде. Тук е брутално, бе. И тук, да може да видите. Аз казах как трябва да заобиколиме, или вляво или отдясно. Ето ме сам скоро. Ето да там. И после нагоре. Сигурно изстроено. Типно просто. Красотата е велика. Ще малко идва. Ето е това. Примка или не съм точно сигурен как се казва. За въжета и карабинери. И продължава нагоре. Си малко демонстрира как само на 4 крака се движиме. Ние сме по ръба. Кави. Може да даваме маркировката нагоре, а там котел. Ето го качваме, после обикаваме и атакуваме върха. Да. То там идват още хора. Ето го ръба, през който сме минали. И това, което трябва да качим. Правим едно отклонение от Джумдживия ръб. Да се качим до тази скаличка. Не знам какво се води. Но се заслужава. Реално там излизате и просто идвате сам вместо нагоре. Препоръчвам
тъй като видим блести от тук. Пълним потенциал. И така си мисля. Общо взето продължаваме нагоре. Айде. Интересна пещера. Но не ще бе да вляза. Ехо! Интересно. Ние сме нагоре. Да? Това остана. Ето го отвезе. С кое? Може да има някакъв маршрут отдолу. Ето и нормалната пътека за вихрен. Нас ни остана това да прескочим и сме там. Ето една малко тук може там да излиза от пещерата, иначе това е джемджевия ръб, който виждате. Прескачаме това и сме на вихрен. Препоръчвам, уникално. Чихме го този джемджевия ръб. Това остане и там е вихрен. Може да му даваме кончето, котел, балкански суходол. Кое? Не, назад е. Ева си. Айде. Коя? 2913 метра. Върви, него е далечината. И излизаме по билото. И тук може да видите колко е чисто днес от към облаци. Това там е Синаница. Това е Симонка. Симонка, да. Деца изкачи без да помрънка. Да, лек преход. Симонка, дай малко размисли и страсти за джемджевия ръб. Много готино, аз много се вълнувах за него. Лично мен много ми хареса. Яко е изживяването. И това е, какво да кажа. Покажи обувките. Да, с... Не, грефер. Да, Да. в нея някакъв. Ето го и моя грефер. Аз съм с обувки на Кипран. Моите са ломонки, ама не съм сетила да се хлъзгам. Просто трябва лекичко да се минава. Дали ако за пръв път сте тук, както ние, просто лекичко и хихо-хахо и то ми дава времето. Да, като цяло даже ние сме с бегачески раници. Не сме с специална екипировка. Буквално също сме си на състезание. Нямаме въжета, седалки, каски. Това обобщение го правим ако някой иска просто да мине върха. Може да го направи с нормална екипировка, стига да има малко по-стабилен графер на обувката, разбира се. Това вече да ме бързо. Да, ние го качихме. Сега ще покажа малко числа. Така, ето, 1000 метра денивелация, 3 часа 22 и там 1500 калории. Аз да кажа нещо. Чак само да довърша. Добре. 3 часа тръгнахме от София, 5:30 бяхме на хижа Вихрен горе-долу и толкова 3 часа качване. Сега е 9 и малко. Ето го Вихрен отсреща. Хапваме и лично ние ще слезнем по царския път. Да, тук подивите нещо. Чакай, искам. Може ли да го опъя?
Така, аз искам да кажа да се забавлявате, да изживеете планината, да и се насладите. Тя е прекрасна, красива е, великолепна е най-вече. Но на първо място се забавлявайте, не идвайте твърде сериозни тук. Готино е, насладете се наистина на моментите, защото гледките са прекрасни, усещането и свободата на душата, мисля, че просто трябва да дойдете да ги изпитате. Аз колкото и да искам, не мога да ви ги обясня. Кочето е прекрасно. Но ми харесва както едната страна е по-зелена, от другата повече камъчета. Надявам се сега ще да изрежа някой от камерите просто. И това е. Айде. Ето го вих. Слезнахме. И продължаваме надолу към хижата. И часът е 11:45. Ето и смок отзад. И ние сме обратно в табелите. Реално фащаме на сам за Джамдживия ръб и пускаме през Царски път, или как се казва. Там има горе на хубава табелка Е4. И ние слизаме към хижата. И вече 12 часа и 8 минути. 6 часа и 16, откак сме тръгнали, и слизаме на хижа Вихрен. Слънка, оставяме хората, напече слънцето и се видим в следващия клип, или ако ще да ги правя на едно, до утре.